Следва разговор с Георги Кадиев. Преди това да чуем какво каза вицепремиерът Атанас Пеканов по повод факта, че най-сетне утре ще внесем в Брюксел плана за възстановяване и устойчивост. За мен е чест да обявя, че актуалната версия на плана за възстановяване и устойчивост днес беше приета от Министерския съвет. Тя е финализирана и ще бъде изпратена утре към европейските институции. Смятам, че защитихме за България тези 12,9 милиарда лева, въпреки тежкото наследство и безпрецедентната политическа ситуация. Българският план за възстановяване и устойчивост представлява програма за дългосрочни инвестиции и реформи. Те ще дадат на България, на българската икономика да бъде по-силна, да бъде по-конкурентоспособна, ще дадат тласък, ще повишат благосостоянието на гражданите, като отговорят на предизвикателствата на 21 век. Георги Кадиев, Нормална държава, здравейте. Здравейте. Тамън влязохте в коалиция с БСП и сега изведнъж сте извън листите на коалицията. Какво се случи? Това беше. А водихте тази в Стара Загора, помня от предните избори. Да, беше ми казано, че партийната организация в Стара Загора не ме харесва, ще подават оставки и така нататък. Не влязох в повече подробности, защото никога не съм се интересувал от вътрешнопартийните неща на БСП. Те си техен проблем. И никога не съм искал да се харесвам на нечия партийна организация. Това, което исках, е да привличаме гласове. И за мен реакцията на обществото в Стара Загора е много по-важна. Получих много подкрепа, включително и вчера по време на протеста на миньорите. Те ме срещнаха на пътя случайно и ме поканиха да участвам заедно с тях. Което, ако не бяха видели каква кампания правим и как защитаваме Марица Исток, нямаше да се случи. Така че за мен оценката на кампанията и е много важно това да продължи. Няма значение аз там ли съм или не съм там. Но това, че извоювахме да се говори за корупцията в община Стара Загора, за феодализма в община Казанлък, за буквалното робовладелчество в няколко от по-малките общини, където кметовете правят каквото си искат, за защитата на Марица Исток, това са семена, които посяхме и които плодове сега трябва да съберат вече от новата листа и новите кандидати, ако продължат по същия път. Добре, а разбрах, че сте водили преговори за листа в София да бъдете. Не, не съм водил преговори. Добре, предложено предложиха ли ми трето място в 23-ти мир. Това лошо ли е? Не мога да преценя. Това е неизбираемо място само по себе си. Неизбираемо е третото място. На последните два избора имаме по два мандата. Но не това е проблема. Аз можех, може би, да го направя избираемо. Дали чрез трети мандат, дали чрез преференциално гласуване. Влизал съм преференциално, знам как се прави. Побеждал съм господин Костов, вашия преден събеседник, като мажоритарен кандидат 2009 година. Имаше времена, когато левите кандидати побеждаваха десните. Тогава, между другото, ни победи с двоен резултат кандидата на ГЕРБ, който никой не помни, но такава беше вълната. Но ние поставихме условия. След като ни давате места и ние да воюваме за периферия, което е окей, тогава искаме да участваме пълноправно в взимането на решенията и в ръководството на парламентарната група. И тъй като не се разбрахме за това нещо, няма драма, няма лош. Добре, случват се такива неща. Да. Въпрос е, вече не сте коалиционен партньор или просто вие не участвате? Не, не, вече не сме коалиционен партньор. Нашето коалиционно споразумение беше само за предните избори. Добре. И тъй като не го сключихме за тези избори, съответно не съм коалиционен партньор. Но лявото трябва да продължи. Ние направихме една добра крачка април месец. Съжалявам, че сега Минчо Христов си тръгна. Ето, с мен не се получиха нещата. Това не е хубаво. В ситуация, в която дясното е в очевиден възход, промяната продължава, ДБ, ГЕРБ запазват високи позиции, трябва да има силно ляво. И за мен беше много важно да продължи това нещо, съжалявам, че не се получи. Пак според социолозите върви добре БСП в сравнение с последните два избора, но това е друга тема. Вижте колко десни има в дясно, като ги съберете всичките. Се получават това, че те, дори някои от тях са партньори в Европейската народна партия. Това, че те са един срещу друг на национално ниво, не означава, че не са десни. Това, че Кирил Петков казва, ние с десни мерки ще постигаме леви цели, което само по себе си няма как да стане, защото ако дясна мярка постига леви цели, тя е лява мярка. Това ще означава, да кажа, защо решихте, че всички те са десни, а не са някакъв модерно ляво, да го наречем либерално, центристко ляво? Не, не, аз ги видях в парламента, видях актуализацията на бюджета, която внесох. В ситуация на криза те внесоха актуализация на бюджет, който влиза с 3,9% бюджетен дефицит и излиза с 3,6%, т.е. затягане още на мерките, вместо да разпускаме колана. Има ситуации, в които
трябва да се затягат мерки, но има и ситуации, в които трябва да се дава. Кажете в тази ситуация какво се случва с цената на тока и за бизнеса. Казват, че след нова година шоково ще бъде и за нас битовите потребители. Най-вероятно увеличението на цената след нова година ще бъде над 20%. За тока за битовите потребители, за Топлофикация София не знам, там е абсолютно драматично. Там е страшно, никой не знае. Че... Ето сега Булгаргаз е поискал да се прекрати договора. Съобщила го е кмета Фандакова. Септември месец имаше 20,5% ръст на цената. Октомври месец 36,6%. Сега за ноември вече искат 31,9%. Това е натрупана инфлация, натрупан ръст само за 3 месеца, 117%. Топлофикация купува на свободния пазар от Булгаргаз на различни цени, а продава на една цена, която е заложена за една година. И трупа загуби. Те до края на годината ще натрупат поне 250 милиона, допълнително върху този близо милиард, който имат до момента. И какво се случва? Защо е? Световен ли е проблема? Или у нас казват, че има някакви игри на борсата? Има от всичко по много. Има от кое внос... най-много? Най-много е вноса на високи цени от чужбина. Защото ние вече се свързахме с целия европейски пазар и сме скачени съдове. Когато там е високо и при нас е високо. Може да е малко по-ниско, но не много. Ако е много по-ниско, тогава всички взимат българската енергия, ефтина, и я изнасят навън. Защото така. Там е скъпо. Има, според мен, абсолютно недопустими търгове, които направи АЕЦ Козлодуй преди две седмици. И аз лично съм казал на министъра на енергетиката, че тази енергия ще бъде изнесена. Защото те продадоха на крайно ниска цена с аргумента да я купят български фирми и цената на борсата да спадне. Виждате каква е цената. И кой ги изнася? Те кой продадоха ефтин ток и го изнася в чужбина. В момента, в който цената... Същия ден ТЕЦ Марица Исток направи търг на цена 288 лева така. Мегаватт час. И я продаде. Приемаме, че това е пазарна цена. Макар, че и тя е под пазарната, но АЕЦ Козлодуй излиза с цена 180 лева или 186. 100 лева под ТЕЦ Марица Исток надават, стигнаха до 237 лева средна цена. Явиха се хърватски, чешки, унгарски, швейцарски фирми, накупиха всички, изнесоха и какво стана? Ние всъщност субсидираме чужди икономики. Вместо АЕЦ Козлодуй да продаде енергията на висока цена, да вземе парите и после по някакъв начин да ги разпредели като дивиденд към държавата, държавата вече да ги разпредели към това бизнеса. Това е предложението на Делян Добрев, да се вземе част от печалбата. Това което... беше предложението на работодателите и в него има много смисъл, само че те искаха, и тук сме на различно мнение, те искаха на всички да има по 50 лева на мегаватт час, докато аз считам, че не трябва да е на всички, защото има бизнеси, които са добре в тази ситуация. Примерно производители на цветни метали, на стомана и така нататък. Техните производства... цени на продажби се повишиха още повече от цената на енергията. Аз не виждам смисъл точно тях да субсидират. Добре, но все пак кажете, при условие, че сме в условията на свободен пазар, кой може да накара АЕЦ Козлодуй да продава на ниски цени само на български производители? Обяснете го, нали? Има ли такъв начин? Едното от предложението, икономически логичен? Да. Кажете го. Едното от предложението, което беше направено от различните асоциации, беше на търговците на енергия да бъде разрешено да закупуват енергия на тези търгове само до размера на портфолиото на клиентите си, така наречената балансираща група. Имаш клиенти за 20 мегаватт часа, явяваш се за 20 мегаватт часа. Защото логиката е, че ти първо ще удовлетвориш твоите клиенти и едва тогава ще тръгнеш да изнасяш, ако нещо ти остане. Само че това изисква нотификация от Брюксел. Някой поиска ли? Това ще чак да кажа. Никой не е поискал. Дори да я поискат, Брюксел ще ви отговори след 6 месеца. За 6 месеца сме го направили и сме заминали. Ние го правим. Правим го и казваме на Брюксел, ние го правим. Просто трябва в определени ситуации... И после, ако трябва да плащаме някакви глоби... Вижте, някой трябва да си слага главата в торбата. Не може всеки да вика Брюксел, седи и ме наблюдава. Виждате, че всички държави го правят. Гърците имитираха, че имат авария на електропровода, за да не изнасят енергия към Италия. И тя остана в Гърция. По този начин си намаляваха цените. В Испания имаха една такса, която не е ДДС, специален данък, 5,5%, намалиха го на 0,5%. ДДС намалиха от 21% на 10% за определени сектори, не за всички. Други държави правят друго нещо. Факта е, че в момента България, при положение, че нашите стандарти са много по-ниски от европейските,
Ние имаме по-високи цени на ел. Енергия от цяла Западна Европа, с изключение на Италия, която е висока по принцип. И с държавите от Източна Европа сме един ден сме по-скъпи, един ден сме по-евтини. Какъв е изходът към финала на разговора? Имате ли предложение? Ето сега сигурно слуша и министър. Аз ви казах няколко, които не бяха приети. Може би някой по-умен ще има и повече предложения. Въпросът е, че нещо трябва да се прави. Когато нищо не се прави, а то нищо не се прави. В момента не се прави нищо за това. Еми да, днес чета Крип се срещали с министъра и се разбрали 150-160 фирми да получат енергия директно от производителя, разбирайте от АЕЦ Козлодуй, на по-ниски цени. Добре, ама в България има 440 000 фирми. 150-160, добре, а останалите? 439 000. Най-краткото изречение, казахте, че сте подкрепили протеста на миньорите от държавните мърици. Най-краткото изречение, какъв е хода? Ние трябва да ги закрием, включително и Пеканов, каза вице-премиер. Дали 38-ма или 40? По време на цялата кампания сме говорили, че има едно единствено работещо решение и това е отлагане на закриване до максимално късен срок. Кой е максимално късия срок? 2049 година го направи Полша. Те приеха такъв закон. Сключиха го на 28 април тази година споразумение с солидарност с техните профсъюзи и казаха на Европейския съюз, тъй като в Полша 80% от енергията е на въглища, казаха, ние затваряме 2049 и ни е интересува. Добре, ще видим. Но това какво трябваше да стане 2019 година на 13. А сега е късно. На 13 декември в Брюксел, когато Бойко Борисов подписа зелената сделка. Тогава го направиха поляците, тогава го направиха германците. Голямата вина тук носи Бойко Борисов, който веднъж не влезе в парламента да каже имаме Европейски съвет и там ще гледаме това. Благодаря за този разговор, този продължение. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.